здравии это все пройдет. Замечательно. Смотрел это что такое? Да. Първата годишнина от деня на победата над фашизма, в дните на безсмъртната памет за безпримерното мъжество, за славата и доблестта на съветските войни, на целия съветски народ, в героичната борба с хитлеристските окупатори. Приемете нашия дълбок поклон и искрени чувства на любов, дълбока признателност и благодарност. Това е нашата вечна памет към онези, които... Летит, летит по небу Клим устал.